Днес на Комисията по бюджет и финанси кмета на община Разград доктор Валентин Василев представи подробно проекта за бюджет за 2017. Той е в размер на близо 37 милиона и 900 хиляди лева с очаквани повече приходи за държавни дейности заради увеличената субсидия, която е около 20 милиона лева. Преходният остатък от 2016 е 828 хиляди лева. Плана за разходите е разработен на база анализ на финансовото състояние на общината и реалистични очаквания по отношение осигуряването на средства за предоставяне на публични услуги. Разходите за държавни дейности се извършват до размера на предоставяне трансфери и с пълно предназначение, като разходите за трудовите възнаграждения и стипендии са приоритетни. 16.2. Постъпилите собствени приходи се разходят в последната поредност за трудови плащания, за покриване на просрочено задължението на ревидини, за разходи свързани с дейности, за които се събират такси, за хранителни продукти, неотложни сезонни разходи, горива, ел-енергия, отопление, вода и неотложни текущи дейности. 17. Текущото финансиране за делегираните държавни дейности се извършва в рамките на постъпилите държавни трансфери, а за общинските дейности до размера на постъпилите средства за местни дейности. В дофинансирането на държавните дейности са планирани разходи, финансирани със собствени приходи на звената, работещи по системата на делегирани бюджети.